Здравейте хора, това е нитрото на клипа. Нитрото на клипа. Да. Значи, тук сме с гошенцето и двете бангири. Това е хубавото колопо, ангапа ще направи един байкчек. Пак е това тук някакъв трошляк, карбонов, състезателно коло, ама пълен букук. Това му харесаш, гледай. Мяза на триъгълник тази рамка, ужасна геометрия, най-ганта геометрия, просто не става за нищо. Тук е някаква гума от най-ефтините за 5 лева. Тук е предната, тя пак е за 6,50. Вилката е, тя китайски си бяха с златото, дете е взимата от Пазарджик. Какво друго? Хурбелици, карбон, друг път. Това е чиста пластмаса, ако ме питаш мене. Спирачките, алмин, батко, алмин. И така. Горд собственик. Ево и собственика. Така, чакай сега. Значи, тук е някакъв мръсен боксер с някакви измислени детски галакси стикери, разбираш ли? Диска от 2002, тук няма значение, нали? Тия стикери Алиекспрес, 2,50. Седалката от планерата... Чакай, тук кажи релсти веднъж. Значи тази седалка струва набор на бабати, разбираш ли? Не, тази седалка, да. Тук е едни грипчета. Бруктек. Ама от праерата. Спирачките, Shimano Deore, команда X7 с обтигач X0 карбонов от набора на татко ми. Така. Да преминем към задната шина, степена е само на 9800 места. Тук има една подвига. Да. Здравей. Горд собственик. И само да довърша байкчека, той ни показа, само щупеници неща показа, ама ни показа качество, така. Не че нещо, нали? 4 компресии, просто така, бота малко контрол и това, виж тук въздухче. Тук чарджърчето. Където? О, чарджъря, кажи. Ясно. Каран Фокс чека, така. Ами, хора, нямаш ли, Норко нямаш нищо, това е, просто... Ето това, карай това букук. Я не се вримня, гапа! Как е това го мята? Я отвори всичките. Ай! Пак там е човек. Виража го взе! Яс. Само на мен ли тук ми мирише от този стрелка? Само на мен ли тук ми мирише от двутактова? Дай на мен. Втора кръц има ли подпивка? Има, няма! Лай. Мята. От такова. Yes! Малко кекса хапне. Чуть го мета. Това тук е.
Беше огледал. Окей. То по-долу ще сме. Между другото, обаче някой... Обаче няма спирачки. Шумата е бил майката. Почкай да свира вече. Гледайте, капанарската линия взимах. Отново. Тук пред камъка. Няма спирачки отдолу. Ужасно се, дай почка да свират вече. Даже почка ми свират спирачките. Той е нормално, ти като прегрете. Сега ще метем и едно дропчи. Айде, едно дропчи. Оп! Хайде! Хайде! Ти спал, праве, спал! Много! Сейф, no? Много! Къде искаш? Давай. Айде бе, завари на мингале. Брат. Предичано няма проблем. Предичахме, няма проблем. Всичко е наред. Днеска малко странен телевизион. Не е проблем. Качаме се отгоре, ма не е проблема. Така го. Така. Тук всичко е 6,5. Пак от трънките. Това не мога взема. Са педали. Защо не чакали? На. Не може да ковча.
Липча. Вау! Вау! Какво стана, Скъса верига ли е? Како е? Как го направи това, е? И как стана? Аз пуснах рейс мода. Дай да го тебе. Хора, това е резултата, като карате бързо, като е той тук. Какво направи? Прибери се, слагай се на вратлето и... Бах, късмета имаш, честно. Да. Днеска не ти варя обаче. Пуснах рейс мода. Да. Колко е едно ново звено? Какво? Малко. 5-6 лева, едно седните. Не, 10. Ай. Какво? Тръгвам чай, че проверявам нищо. Аре, давай, тръгвай. Това много добре, бе, брат. Остава. Това е, брат, год. Добър ден. Марава. А? Има ли значение частите? Братя, право малко без пирачки, дай. Не мога да куча. Майко. Обещавам. Не. Добре. Ама тук сега през пътеката на малко ще се прекарам. Внимай. Малко е джунгла. Тук като... Изчакай, ма. Малко поснима повече. Малко. От тук наляво ще застепа, по-от тук си на камъка. Оп, оп! Ми да знам, някой му изкача пъмпа, му скоча отгоре. И то ме ресава. Оп, оп! Не бях те пускал пред мен. Оп! Майко! Майко! Да.